Свети, имаме традиция да се предаваме награди. Може би някой ще каже, че е мафия, но когато хората помогат, помогат, Свети. Много благодаря. Благодаря на всички. Също това е призвание за нас, защото ние наистина се трудим. По принцип не обичам да казвам нещата предварително, но тъй като знам, че качали се на сцената и като ме дадат микрофона няма как, да ви кажа вече God Fashion, ще има и печат на медия. Така че скоро да се очаквате наистина едно модно списание, което ще се грижи за модните партии ежемесечно. Аплодисменти, успех! Още една прекрасна новина тази вечер. God Fashion, God Media, отричен с лайфстайл награда. Здравей, Мария! Анжи, здравей на теб! Мария, как се чувстваш с тази статуетка в ръцете? Отричени сме, получихме награда тази вечер. Ами много ми е неестествено, защото Злати, ти знаеш, обикновено ние даваме награди и ние номинираме. Харесва ми, може би е хубаво чувството наистина да получиш признание. Може би ще прозвучава като клише, но аз от миналата седмица обирам награди и всъщност това е награда за всички вас и за нашия екип, защото колкото и един менеджер да е добър, колкото една медия да се развива добре, без всички свои водещи, редактори, хората зад камера, хората, които утре ще направят постпродукцията, всъщност това няма да се случи. Така че това е за моя цял екип на God Fashion и вече на моя абсолютно законен наследник в тази медия, Анжела. Аз казах и на Анжи по-рано, тя всеки ден се вчиства повече и повече. Анжи, кажи ми ти как се чувстваш тази вечер, много си красива. Благодаря много, Злати, ти си много красива. Ами аз чувствам много добре, винаги ми е било много интересно да видя какво е и на другите събития, не само на тези, които се създават в нашата фирма и интересно ми беше, да. Редовно те виждаме да дефилираш по модния подиум, а кога ще те видим с микрофон в ръка? Ами, по модния подиум ми е доста по-лесно, отколкото да говоря с хора, обаче може и това да го измислим. Всъщност за нея е много интересно да говори с хора и го прави, но се притеснява от микрофона. Но аз си спомням твоя първи път. Беше толкова сладка и тази усмивка и целият топ, как да кажа, тези звездички в твоите очички много ти помогнаха. А сега вече като ви гледам от рутината на близо 5 години, сте толкова готини, толкова спокойни със Сели. Спомням си как преди си правихме брифове, какво ще питате, как ще бъдат въпросите. След това си правихме шефе как беше. А сега вече просто дори не си говорим тези неща, така че аз по-скоро бих искала Анжела да влезне повече в моите обувки, защото там е по-трудното и като че ли никой някак си не иска да седне на този горещ стол. От трите ми деца някак си може би тя проявява желание и сега искам да хвана тази инерция. Така че, Анжи, тази награда ще я дам за твоята колекция, защото в моя шкаф вече няма място за това да започнеш ти. Това е моя първи подарък на фирмена тема. Да. Още веднъж много се радвам за тази награда и за God Fashion Family. Благодаря.